Поди ме яко. Ке върти сега 10 пъти. Стой там! Стой там! Преди да ме пре от първо! От първо легендари! Йоу! Спеш! О май гад, ако добием спешъл! Ако го добием спешълът! О май гад, окей. Два епик. Луди, ова е много добър спин. Много добро търкало све има яко. О май гад. Дай ми спешъл. О май гад, и Косторът може ги добиеме. Ова е пребърза, да, пребърза, веке не го правим ова. Седи бре на спешъл, бро, остани на спешъл еднаш към живота. Дупликейт, ке ги продадам ли тие? Ти ли си дупликейт, ти си дупликейт? Още колко имам, не знам, още 3-4. Леле, там можем и новия да го добивам. Леле, ова е новата, Стамбула. Йоу, седи таму, не. Те молам. Плиз. Леже, дай ми го Супермен, бе, дай ми го Супермен, абе, дай ми го Супермен, бе. Плиз. Ойде спешало, ойде, седи кай, Ред Панда, седи, седи. Let's go. Ред Панда. Имаме и обична панда, имаме и Ред Панда. Let's go! Легендари, седи таму, седи, не поминувай! Луге, трети легендари денес. Трети легендари денес. Стамбл, бъд мъка 3. Йоу! Привет, левел, само ще ги офатам. Колко ми се потреби за това? Еднаш да изиграм, вайде ке го имам, а? Окей, дай да го вземам тогаш, той легендари, дорека чекам, а вие 7 минути да поминат. Фала ви. Ой! Абе, само това е на тръкалото! Защо е само той на тръкалото? Луги! We have Jank Lantern. The new legendary. Окей, тук ли имам спин? Имам спин. Rare or better? Ова е по-доброто доле. Стой таму! Стой таму! От Rare or Better, знаете ли колко е тука мала шанса да се падне? Oh my god! Луге, I'm insane. Видите колко нови легендари денес. Има 5-1, сега имам 6. Wake up, today's gonna be a good day.